Ще ви кажа 5 интересни факта за C-класа 205. И ще започна с първия, а именно, знаете ли, че казват Baby S, т.е. модел е вдъхновен изцяло от S-класа 222, като линия, като модел, всичко, просто по-компактен размер и благодарение на това колата е с 50% от общото тегло е от алуминий. Знаехте ли, че първо в C-класа 205 слагат на такъв клас автомобил въздушни амортисьори? Каква е идеята? Сензорите тук помагат колата да бъде по-стабилна. Когато вдигнете една 120 км в час, амортисьорите падат с 15 мм надолу. Идеята е колата да е по-устойчива на дълъг път, по-економична и същевременно да има по-спортно усещане. В момента, в който колата стигне до 80 км в час, автомобила се вдига и започва да работи все по-меко и все по-удобно. Интеграцията от сензорите в този автомобил е просто феноменална. Има 3 интересни неща. На първо място, GPS-а разпознава къде се движиш, по какво трасе. Ако тръгваш от Великобритания към Европа, с навлизането на лява посока на движението или на дясна посока на движението, автомобила веднага си променя фаровете как да светят. Ако влезнеш в тунел, климатикът веднага автоматично, чрез пак GPS-а казвам, затваря клапата и по този начин вие не дишате изгорелите газове в автомобилите в тунела. Ако по някаква причина завали и сте оставили стъклата отворени, ето този сензор тук веднага се активира и втига автоматично стъклата. На всичкото отгоре този сензор е вързан и с ABS-а, на датчика на оборотите и с увеличаването на скоростта, частачки започват да се движат с различна скорост, с хем по-бързо да чистят, хем ако намалите пък да не ви и пред. Тази кола е направена като самолет. При предходния модел 204-ките имат само 10% използван алуминий в шасито. Тук е до 50%. Свалят с 100 кг общо тегло на автомобила. И забележете, запазили са същата извивка, като при 204, за да може като се отвориш багажника, отново да виждаш отзад идващи автомобили, хора или багажи, а да не ти пречи багажника. При моделите C63 AMG има нещо също много интересно, а това са именно тампоните на мотора. Автомобила, усещането, когато се кара такъв тип автомобил и това, което трябва да присъздаде на водача, то трябва да имаме повече динамика, но съответно, ако караме и по-нормално, да не ни дразни така двигателя. Затова какво са направили? Тампоните на двигателя са пълни с магнитно-ореологична течност. Тази течност и нейната идея е в самата течност плуват и такива частици, които са намагнетизирани и по този начин вие не усещате двигателя да е такъв динамичен. Но когато впуснете режим Sport Plus, преминава ток през тампона, той се стяга, двигателя буквално се залепва за копето и автомобила става коренно различен. Изключително интересни неща аз знам за този автомобил. Надявам се и на вас да ви е било така.